Здравей, казвам се Гергана Маркова и съм един от водещите на обучението в Марков колеж. Днес темата на клипчето е как живеем живота. Живот в борба, борба и страдание или живот в поток. Петър Марков, който е създател на Марков колеж, преди години говореше за тези два типа живот. Аз днес имам разбирането, че всички бихме могли в един и същи живот да живееме ту някой път като в борба, ту някой път като в поток. И сега тук вече е играта на процентите. Каква част от времето си изкарваме в потока и каква част от времето изкарваме в борба с този живот. И така, тази тема касае една друга по-значима тема. Именно за това видео може би ще бъде и малко по-дълго от обикновеното. И така, коя е другата тема, която касае отзада, а именно това с нашите вярвания? Сега, за вярвания си говори навсякъде, къде става въпрос за личностно развитие. Това е абсолютно неминуемо задължителна тема. Защо? Защото вярванията са нещо много хем базово, хем доста определящо. Какво представляват нашите вярвания? Всички ние имаме една система от вярвания. Стотици милиони вярвания има във всеки един от нас и по-голяма част от тях са абсолютно осъзнати. Те са един невидим капитан на нашето поведение. Изборите, които правим всеки ден, а ние правим между 500 и 1000 избора на ден, които нямаме капацитета да осъзнаваме, те са движени най-вече от нашите вярвания. Разбира се, не само. Ценностната система също много силно участва в това. Вярванията. И сега, психолозите наричат вярванията самореализиращи се пророчества. Какво означава това? Означава, че в каквото вярваш, прав си. Тук е една хубава приказка, мога да ти разкажа за знамя през Буда. Отива при него един ученик, който, за да отиде при него, минал покрай пазара, там го обрали, напили го и пристига в едно такова настроение при Буда и казва: учителю, прав ли съм, ако считам, че повечето хора на тази земя са лоши? Буда така кипнал 2-3 пъти, погледнал го и казал: ми, прав си. И човек си тръгнал, доволен, че е прав. Поне, че е прав. Нали? Не е доволен, че повечето хора са лоши, но доволен, че е прав. След което след малко влиза един друг ученик, така превъзбуден, влюбен, ентусиазиран и казва: учителю, прав ли съм, ако считам, че повечето хора са прекрасни, добри, невероятни? Буда така кимнал 2-3 пъти и казал: ми, прав си. И човек си тръгнал още по-щастлив. И един трети, който присъства и на двата разговора, казал: Буда, ти си измамник. И той погледна ми и казва: защо така мислиш? И той казва: ми, на тези двама човека ти каза, че са прави и двамата, а те твърдяха абсолютно противоположни неща. Така че ти си измамник. Буда го погледнал, кимнал и казал: и ти си прав. Всъщност, нашите вярвания са самореализиращи се пророчества. Каквото вярваме, прави сме. И защо самореализиращи се пророчества? Защото те имат способността да се самодоказват. Ако аз вярвам, че повечето хора са лоши, това ще моделира поведението ми във всички ситуации, в които аз не знам дали човек отсреща е добър или лош. Това ще ме прави мнителна, дистанцирана, недоверчива. Естествено, че такава ситуация, нали, добрите, читавите хора, те не се доказват. Нали, те няма много дълго време да останат в ситуация на мнителност към тях. И ще си тръгнат. Кои остават? Лошите. Ето го, самореализиращото се пророчество. Доказало се само, че е право. И така че вярванията. Затварям тази тема за вярванията сега, защото за нея много се говори, но преди това да направя връзки с живот в борба или живот в поток. И си иска да кажа, че ние в Марков колеж имаме схващането, че има някои по-главни клонове в нашата система от вярвания. Ние обичаме да ги наричаме дори метавярвания. Едно такова вярване, психолозите го наричат локус на контрол, е вярването дали живота и резултатите в него зависят от нас или някой друг управлява съдбата ни. Ето това метавярване много често моделира поведението ни. Тук ми се иска да свържа с предходното клипче, където говорихме за нашата територия, влиянието. Ако аз вярвам, че зависи от мен, аз ще полагам усилия и то ще се опитвам да правя неща, които са в моята територия. Ако вярвам, че не зависи от мен, ще седа ето тук. Ще говоря, ще мисля, може би дори бих предприел действия към някакви неща, които не зависят от мен. И естествено това вярване ще се доказва, нали, че не зависи от мен. Ако седа на собствена територия, ще доказва обратното. Вярване, че резултатите в моят живот зависят от мен. И така, друго такова метавярване според нас е вярването, което седи в основата на живот в борба или живот в поток.
То е ситуационно и се подменя. Стивън Кови много хубаво го формулира. Преди години Петър говореше живот на база вярвания за борба и страдание и живот на база вярвания за успех и възможности. Кови обаче има една много хубава формулировка за това и това е менталитета на изобилие и менталитета на оскъдица. Този менталитет, менталитет е нашата система на вярвания, нашия майндсет, нали, който формира и нашия начин на мислене, оттам и поведенията и изборите ни. Менталитета на изобилието и менталитета на оскъдицата. За нас в колежа те са определящи, този менталитет е определящ за това дали в момента живота за теб е борба и страдание или е живот в поток. И тук ми се иска да ти дам няколко показателя, по които би могъл да разбереш каква част от времето или изобщо къде пребиваваш, в кой живот. Ми се иска да направим, ако и говорим за живот в борба и страдание, и живот в поток. Тук отзад седи менталитета ни. Но ето някои показатели. Можем да търсим показатели вътре в нас, вътрешни показатели. Можем да търсим и външни показатели, защото те също съществуват. Какви са показателите на живота в борба? Вътрешните показатели. Първо, тук много и ключово нещо е стреса. Стрес. Ако преживяваме една част от времето си в стрес и напрежение, нали, това е показател, че в момента сме включили менталитет на оскъдица, нали, и живеем живот борба. Борим се с живота, борим се с обстоятелствата в него. Друго нещо тук е ревността. В най-широкия смисъл на думата. Ревност. Разбира се и от най-прекия и смисъл, но това да ревнуваш включително и от успехите на другите хора. Нали, да виждаш как на другите им се получава, а на тебе не. Ревността по отношение на това, че за едни има възможности, за други няма възможности. И така, друг показател тук, който е вътрешен, е вътрешната преса, която непрекъснато ние сами си слагаме. Преса, вътрешна преса. Един пример за вътрешна преса. Когато пътуваш някъде в чужбина, например, стремиш ли се да уплътниш цялото време с това да отидеш да видиш тази сграда, тази сграда, онзи паметник, да наснимаш всичко и накрая се прибираш и не можеш да разграничиш отделните преживявания. Не си седнал да подишеш въздуха в града и така просто на някоя пейка да се насладиш на чаша вино. Защо? Защото си бързал си да видиш и това, и това, и това, и това. Защо? Защото най-вероятно никога повече няма да дойдеш тук. Ето я оскъдицата. Ще кажеш, ама ако аз примерно съм решил, че никога повече няма да дойда тук. Ми, пак отново можеш да поспреш, да намалиш темпото, да се порадваш на това, което виждаш. Защо? Ми, защото, окей, ти няма да дойдеш повече тук, ама ще отидеш на друго място и ще имаш идентични преживявания. А тук, пресирайки времето, ти така или иначе ги нямаш. И така, какви са външните показатели на живота в борба? Има една дума, която мен много ми харесва и то е някак си има дни, когато всичко е в невървялка, нали? И съм невървялка. Невървялка. Да мога да направя грешка. Всичко е някакси наопаки с главата надолу. И това може да е ден, два, дни, седмици, месеци. Има хора, които изживяват целият си живот в невървялка. Ето това е един много сериозен външен показател, че те е изхлопал здравата менталитета на оскъдицата. И сега, преди да мина на потока, за да не прозвучи мистично, все пак да дефинираме какви са тези вярвания. Оскъдица. Оскъдица. Това е вярването, че няма достатъчно. Какво? Всичко. Няма достатъчно за всички. Ако аз сега получавам повече, това е защото някой е получил по-малко. Материални ресурси, пари. Не. Няма време достатъчно. Вярването, че няма време. Много хора в съвременния свят имат менталитет на изобилието по отношение на пари и материални ресурси, но са в тотална оскъдица по отношение на време. Нямам време за това, нямам време за онова, нямам време да спортувам, нямам време да чета, нямам време за курсове за личностно развитие, децата ми растат, нямам достатъчно време с тях, нямам достатъчно време с партньора, нямам време. Нали, ето това е оскъдица. И една от най-тежките оскъдици за мен, нещо, което чувам често, когато, особено когато отивам в корпоративния свят, е няма читави хора. Нали, ето, оскъдица. Така че оскъдицата
е вярването, че нямам достатъчно. И това води до живот в борба. Понеже няма достатъчно, ние се борим за това, което има. Какво представлява вярването в изобилие? Ще кажете, ако това е, че няма достатъчно, тук е, че има достатъчно. Значи, едното вярване е, че първо ние разполагаме с достатъчно. Другото обаче е, че все пак ще кажете, в точно в този момент парите в света са определено количество, лимитирано и са разпределени по определен начин. Толкова за мен и толкова за тебе. Да, да, ама хай си зададем въпроса, дали утре по това време те ще са същото количество? Ами не, разбира се, те ще бъдат повече. История на цивилизацията го е показала. Нали? Със всяко едно десетилетие тази цивилизация е все по-богата. Нали? Защо? Защото създаваме ценности. И ако днес няма достатъчно, ние можем да създадем. Ето това е изобилието. И всъщност този манталитет на изобилието ни вкарва в живот поток, който не е живот борба. Как можеш да разбереш, че си в живота в поток? Ами, много имаме вътрешни и външни показатели. Нали, почвам от външни, за този път е така. Ми идва да поверим по часовниковата стрелка. Не, това е обратно на часовниковата стрелка. Както и да е, без значение. И така, предполагам, че е имало дни, ти е познато преживяването. Дори едно време, отиваш на спирката и автобуса идва. Отиваш на спирката и автобуса идва. Друго. Караш си колата, на границата си с времето, но си спокоен. Точно на време пристигаш и точно пред теб излиза една кола и ти има къде да паркираш. Или от известно време ти е необходим еди какъв си контакт. Супер случайно срещаш този човек на улицата. И някакси нещата се нареждат. Ето тези случайни на пръв поглед неща са показатели за това, че ние живеем в поток. И сега, за да не стане мистично, ми си искам да направя връзка с едно предходно клипче, където говорих за птичката на щастието, която каза всеки ден на нашото рамо по 10 пъти. И не е въпроса колко пъти я хващаме, въпроса е колко пъти я виждаме. Нашият ум е нашия инструмент за виждането на възможностите. За да може обаче ума да вижда, е много определящо важно ние с какви вярвания излизаме днес навън. Защото с това ние не виждаме възможностите. Ние тук сме част от проблема. Тук мислим през възможности. Виждаме възможности и, както казва Стивън Кови, не сме част от проблема, сме част от решенията на проблемите. И всъщност, нали, ако тук е невървялка, тук е абсолютната вървялка. Някакси дори да си закъснял леко с тръгването, някак стигаш все на време. Сега аз казах, че днешното клипче ще бъде малко по-дълго от традиционното, но нещо, което с Марти се смеем всеки път, когато правим тези клипчета, е, че без особено твърд предварителен сценарий, аз всеки път оцелвам да са 8 минути и половина, 9 и малко, така че като зашиваме шапките към тях, да се поберем в 10 минути. И ето това също е показател. Някакси винаги си във времето, в нещата, в това, което трябва да бъде. Ето това е са външните показатели на живота поток. Ай, тук ще нарисувам едно сърце, за да не се излагам да ги пиша. Вече може да сбъркам някакво. И така, и сега, за десерт да свършим ето тук. Какво е усещането? Нещо, за което много от нашите курсисти идват да учат при нас, е те търсят не толкова успеха, защото ние работим за вече успешни хора. Вече направили сериозни крачки. Повечето хора, които учат при нас, са дръпнали напред в социума по своя си начин, било то в кариерата, било то в бизнеса. Повечето от тях имат семейства, деца. Нали, това са хора, които разполагат и с финансови възможности. Но много често те идват при нас и казват, това, което търся повече в живота си, е лекота. Разбира се, при нас учат и доста млади хора. Ето сега в тази годишния випуск на основния курс имаме една млада дама, която навърши 18 години, започвайки колежа. Те пък какво търсят? Защото на тях по някакъв начин им е леко все още. Те искат свобода. И всъщност, ето тези две усещания. Усещането за лекота, нали, и усещането за свобода са вътрешните показатели на това, че живее живот в поток.
И така, как да работим за това? Доста сложен въпрос, може би ще посветим някои от другите клипчета, но това, което на първо четене мога да кажа, наблюдавай се. Наблюдавай се и знай, че което и да е, то е вярно и ще се докаже. И така, Гергана Маркова от Марков колеж.